Добре дошли в салона на читалище Свети Кирил и Методий 1891. Събрали сме се тук, за да връчим наградите в 17-я конкурс за хумор и сатира. Сатирата е сериозна работа и 17-то издание на конкурса за хумор и сатира в Кубрат го доказва за пореден път. Това каза Весел Цанков, отговорен редактор на екип хумор и сатира към програма Христо Ботев на Българското национално радио и председател на журито на конкурса. Това е 17-то издание на конкурса за хумор и сатира в Кубрат и това число 17 е нещо много сериозно. Нищо, че става дума за хумор и сатира, защото сериозна работа е 17 пъти поред да може да се организира нещо толкова сложно, като този конкурс, който е национален, а от няколко години вече е международен, защото има участници от Македония, от Сърбия, от Турция, от Беларус. Тази година обичайно имаше много участници, много кандидати за наградите. Текстовете бяха над 100. Също и при карикатурите имаше, мисля, че над 30 участника. Имаше хора, които очевидно са любители в хумора и сатирата. Имаше и автори, които са на професионално ниво. Аз мисля, че хумора е все по-жизнено необходим. Достатъчно тревоги, грижи, проблеми имат хората. Така че всяка усмивка, всяко засмиване, всяка житейска радост, вярвам, че е добра дошла за всеки човек. Най-добре представилите се в 17-то поред издание на творческата надпревара получиха своите награди на специално тържество в залата на читалището в Кубрат. Поздрав към организатори и участници отправиха музикантът Асен Масларски, оркестър Славяни при местното читалище, Пламена Овчарова Вутова и Георги Николов. Деня на конкурса участници и гости имаха възможност да разгледат карикатурната изложба на Силвия Канчева и общата експозиция на участници в конкурса. Представителите на гилдията, които си дадоха среща в тази годишното издание на творческата проява, получиха вестник, отразяващ инициативата.